Здравейте на всички, добре дошли на ден номер 17 от 30-дневното ни план предизвикателство. Днес отново ще работим върху страничните коремни мускулчета, което означава, че ще бъдете на една страна само. Преди да започна с планка обаче, искам да ви кажа, че за днешното упражнение ще ви необходим стол или някаква по-висока повърхност, където ще сложите само един крак върху него. Ние сме извадили една лежанка и цето сега ще ви демонстрира позицията. Той ще стане долу на страничен лакът. Горният крак, който той ще сложи върху лежанката, ще си бъде стабилно стъпил на нея, а долният крак ще остане във въздуха и ще виси там за 45 секунди в тази позиция. Така че нагласете се удобно, стол, табуретка или каквото и да е, и стойте там за 45. Готови? И почваме. Както виждате, тази му е доста по-повдигнат нагоре. Тялото му е в една права линия, което гарантира, че наистина тези странични мускули ще работят и особено надълбоко. Ако случайно нямате нещо, което отдолу да има празно пространство за крака ви, просто самият долен крак го свиете в коляното и го дръжте отпред. Ако не, изпланете го и не забравяйте, вдигайте таза горе. Свободната ръка, ако се чуете какво да я правите, сложете към него на хълбока, вдигнете нагоре към тавана, ако трябва, или където си искате, почетете дори за главата и сложете. Въпросът е обаче да се концентрирате върху страничните ви коремни мускули, които да ви бутат таза нагоре за още 5 секунди, 4, 3, 2, 1 и смяна. Сега ще обърнем на другата посока. Какъв, който е бил във въздуха, сега ще бъде върху опората. Лакът е отдолу в права линия и вдигаме за 45 сега. Погледът ни винаги източи напред, никога не гледаме надолу към краката си, към корема си, защото не забравяйте, много е важна правата линия на тялото. Едно, по този начин няма да се подгърбваме и две, няма да нарушаваме дишането си. Както виждате, и той е в права линия, той гледа напред, ръката му е на хълбока, таза му е високо вдигнат горе. Цялото напрежение пада в горния му крак, долният е в въздуха. Само за тези на вас, които ви е сложно упражнението в тази позиция, може да пуснете долния крак за няколко секунди, да поемете въздух и после да вдигнете. И после пак да пуснете и пак да вдигнете. Но за всички останали, вече почти сме на края, имаме само още 5, 4, 3, 2, 1, 2. Браво на всички! Цето се прави страхотно, надявам се, че на вас не ви беше лесно, но пък ви беше хубаво. Искам да се видим отново утре за ден номер 18. Довиждане!